Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал Зирве, много ред да говори. Приятелчета, както виждаме, днес сме с Зирве Gold. Там имаме един много прекрасен нишан, не знам дали се вижда. Нишанът е прекрасен, но много страшно гледа към нас. Точно тук е. Имаме очи, уста, нос, изписан главата, там не е изписана, но е много страшен нишана. Хубава изработка имаме, но нишана е много страшен, много страшно гледа към нас. Точно на къде гледа? В моята посока гледа. Ето там е главата, в тая посока гледа. Тук имаме също потвърждаващи нишани. Тук имаме. Днеска сме с Зирве Gold. Нека да си включим Зирве Gold и да превключим на мод кухина. Пускам на мод кухина. В момента сме на мод кухина. Само изчаквам да си разпространим честотите в момента. Ето, готово е. Значи, приятели, страховитият череп гледа към нас в тая посока. Нека да вдигнем. Ето, вдигам. Това е стойката на Зирве Gold. Ето. Гледай, посоката е една. Нека и така да се завъртя. Ето, насам ми дава. Нека и така да се завъртя. Отново ми дава насам. Вижте. Пристъпвам. Дава ми стена. Това какво означаваше? Ето. При Зирве 2 Pro и Зирве Gold това означава стена. Гледай. Оп. Стена. Мога да дойда и насам по стената. Отново ми дава стена. Излизам. Ето. От която страна да дойда ми дава в тази посока кухина. Ето. Идвам. Пристъпвам вътре, съм в момента вътре, в стаята в момента се намираме. Ето, имаме ужасна кухина. Долу имаме ужасна кухина. Много е голяма кухината. Ето, отново ми дава стена тук Зирве Gold. Ето, влизам вътре, гледай. В момента съм вътре, гледай. Стена, излизам и ми дава посока. Какво ми казва? Че остана зад мен. Ето. Стигам. Ето. Пак пристъпвам назад. Влизам вътре. Показва ми кухината. Значи, приятели, Зирве Gold, както сме казвали, елиминиране минералът, също така естествени скални кухини с Зирве Gold и Зирве Pro Max. Скъсяваме дистанцията, а с Зирве 1.4D ние за последна точка. Значи, Зирве 4D използваме за последна точка, а с Зирве Gold и Зирве Pro Max скъсяваме дистанцията. Както знаем, Зирве 1.4D най-доброто, дълбочината е от 8 до 10 метра. Това ни е логото. Тук имаме два супер сензора. Как използваме Зирве 1.4D? Винаги дръжаме на 20 см от земята, винаги тръгваме от ляво към дясно. По възможност не се клати по този начин сензорът. Нали, гледаме. И винаги се държим юг-север. Юг винаги ни остава в гръб. И така, приятели, много ви благодаря. До следващия клип. Чао!